Така, нека да започваме. Здравейте, пичове, аз съм Милцата, ние ще гледам малко да си на броя 11 за Counter Strike. Почваме. Какъв се? Аз дължам двойка, а не. Това аз гледам деца. Къста от Милцата. Извинявайте, ако мъжката ми покъсва. Я се скинай, тук ми се скинай. Хубаво, закинай. Дропваме. Това е мъжка, бе. Сигурно. Няма, защото съм трябва, че да съм малът цяло гръм, мислен геймплея. А, да, дропен, да, трябва ме. А преки имаме един. Ах, как ми дропна, бе. Много гърно. Тож ми нахватирам. Чай ти почуй да скрем скаута. Ако си знаете игра така, да си сетите за снайпера ми. И чакам само мъжката да се покажа. Ай, покажи сега. Какво си е? Ай, така хвача. И е също, приятел па. Ай, дотъм. О, с какво това трябвах да се чувствам добри. Сложа нека към NBA 11 и на Астралото. Опа! Е да, брат, ви двамата ми влияте! Отвижте, аз съм с Джак Даниелс, пим са. А, не ми дропва, е тъй гадно. Извините, ако ви дропва. Да, 2 кило, но съм дупа. Колко кило съм дупам? Ма трепна с това оръжие, да се върху изпера. То кое оръжие беше това? SG-52? Не, ау. О, вижте сме. Вий! Да, да, аз бомбата е една, до мен има ма цепиш. Същия момент. Хайде, скарам фомача, имам толкова нещо фомача. Опа! О, аз вече съм 7 кило, брано. А, иди отцепна, ма. Аре бе, не дропвайте емулата. Да. Мама че, макук. Аз къде трябвам, опа, пак. Ай, ти не му втрепе това, бе. Туркишан е пак грешна, са? А? Туркишан. Да. А, да, буршук. Шкавал. Това бях аз ме. Виж тук, тази нещо, аз чак го трепя. О, мамо, той го изгърви. Ач, бай, ще пребили виж тук. Я дръжче бомбата, бе. Иде ти, обрано. Ай, не ми дропай. Ай, как ти не го трепна това са. Е, това спи, той пича ма спи. Това ме накотира, бе. Ач, бай, бе. А, бей. Ще беше ти, бе. Он ще чекава. О, тук ще му ладите. Бре, някакъм спеша по тези. Са. Кастра, чакай, бе, кой му плюс, че? С бомби ли? То плюща с бомби, аз съм. Не знам, кой му плюс, че с бомби, но... Ако мият с бомби, аз съм. Да, бяха. Ти ли е това гората? Не, съм цели мия, не има. Той е заминал, не. Он е заминал, вдясно. Да, бе, чума, ти не му локотираш. Не да му убил друг. Не, ще аз ще там, бе. Кой да скарам, че? Нека ти скарам това. Опа, не, че ли е хвържат? Чакай, аз тепе по другия, бе. Ай, ме дропа е мулата, бе. Ще му скара къва да кажа, значи как става.
Ай, да, брат, две в едно бляхте се. А, чакай, ти има цепи се, ми не Я не мачпи. Да, да цепя, бе. Ай, к... Ще ти бъдам, шо ти, брат. Чакай. А, то на колко кръв стана, бе? 15 кило, аз съм 15. Ей, ей, ей. А, на колко кръв то оставихме? Бе, дай ми тази бомба. Да, къса бляха. Да, бля. Пиши долу в коментарите, ако ще имате скиновете ми, ако ви харесват. И не ти пиша просто голям нос. Ааа, така се изложих. Голям нос. Голям нос, човек. Не ги пати, няма тук е мене. Где си още? О. А, тък му тръгах към твата пода, брат. О, то тук. Ще ми ми тръпна на ябълка. Още един отчет. Ай да ги... Делите ти двама ми бъдат на мене. Не, бомба сам да излезе. О, тук ме напълча е сенка. Те споко ти ми скочи, бе. Ако ме пришто две. Не съм аз. О, видяш някой мен, не съм сигурен, че беше. Ти ли беше там, бе? Иш, тяма, бе. Там малко ще идем между друг. Айде, ти път по мене, брат, он е екип, ти не го виждат, аз съм 19 кг. Ти прокшарим, бе. Бе, брат, сме равно с тебе, 19 на 19. Бих харчо. А, да, брат, ви двамата ми гледат на мене. А някак цепи тя, бе. Аре, бе, чувите на страха тук, бляха на пълзата. Сколько кило си? 19 ли? Аз ще мотай пистопа. Да. Ай, ти пичуй, разшу. Може чак долу. Мама, ти се ушичал. Мама, ти отцел си бъл. Не сме поцеп. А, то скупни го трепах, бе. Аз по целом път, аз по целом цепна, бе. А, не дропай, тъй. Мери, бе, няма го цепиш. Да, 3-1. Най-добрата комбинация. Да, малко. Ей, мятай го, бе. Не, що плащиш бах мене? Так си ми по-добре. Повече обучам ти, бе, плащиш от колкото тримите. А, че ето, то са наши чест до цепя. Чушка се, който е спича, да хас. Не си, ами това ще бъдам да си. Не си, да. А, бе, да. Сба си най-глед цигана. Що е? Не да, брат. Това помогваш зад мене. Който е? Айван като мъж.
No, como son ya. Ahí va a dar. ¿Qué coe? ¿Qué coe? Ya va. Nada, pues no. Ahí va. Y. Mamá, tuvimos ya echado los cuchos. Están, están, están. Pues que más, es chicho. Ah, con un big damage bomb. No, man, no tengo otro chico. Ah, da, chat es vanta mis life, otros tepa. Спасибо. Ну там отрепа мне. Вы то ск... Другу взять. Натай. А что? Тебе. Тушчик. Ну я для фрора. Да, аз хаба кушмыц. Мама, мама мне, мама мне, мама мне. Твои не могут трепа, да. Турк шар, мы тьми зары глям, это бомба. Поставь, enough no. Да, это все только. Держи, с ума сошел, сейчас сам. Ты день я смотрю, да. Где? Ты не типа, на ты. У меня замена. Ай, типа, меня. У меня не гуляю взять за тебя. Какой? Мы еще идем за тебя. А, чекай, ой, купрашка, майса. Чакай, брат, аз бих трима и тебе, да, с тебе стат трима, човек. Един с друг. А че ето тост мъж? Аз го посипям по-смайник съм. Ми да, брат, аз съм на... бях на 18 кръв. Трумчо, брат. Колко е си? 3 стреляне. Ако прави тост, опита само за коле. Тост ма за коле! Абе, миндива. Ай, на 2 кръв съм. Ами бъде бомба и гръмва. Една плюнки съм бъде. Тощо не кочирам. Аз сега го не кочирам. Пичът, благодаря. Заредим кръвта. Кемер, чудо се скача на пътя. Да, брат, вие с двама тук бях че. Това пред тебе ли го трепнах, да? Може да е смет на бомбата. Не се справя добре. Продължим с тебе. Ааа, но му забил за... Чет. На колко се? Нула. Що? Иди го. Да, само 35 и 37. Само като чакаме да се излиза главата. Ааа, да, спрям бомбата. Бомбата, бе. Хорка. Браво, пичи. Устрелим на чернашки сега, но идем пичи. И го беше чисто ние. Ами брат, това бяга, бях. Точно в вашата база, брат, вътре. В рояка. Държ бомбата, бе. Ето ме яко е там. Ай, мрива! Ай, нога да ми дропна сега, бе! Ай, някой ще ми е дърви на хна. А, да, та... Та, та, клотка линк, така е заскрил. Тоест ме не котира. Ви, не трябва же... Чакай, чуве, сега не дръстам. Метах бомбата, метах ли? Да. Бре, бе! Така всички мъртва сега. Ами явно ще чакаме старши стерва, бе. Ай, не дробайте му лата, бе.
Ну все, игра сам сломаешь, потому что на проекте будет там. Все. Чакай, это тут без от меня пара. А не трапаем мы это. Сколько песен еще? О, някой трепнах с бомбата. Е, супер! 38 килоса. Ага, е, 41. Един билд. И съм мрял 41 пъти. Много добре, хора, това ще отмине. Аз съм ядцата. И благодаря, че гледах с нови абонирани се к нам. Лик към стрима му ще има в описанието. А е пипо на... на сървъра. Виде един че, мани. Ще отдолу. Аз не играя повече, аз ще играя, аз прямо снимам. Ще има iPad-то отдолу. И това е, благодаря, че гледахте скоро.